Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Тази сутрин отново сме с гост-водещ, който е на стаж при нас, Артем Анатолиевич. Здравей! Добро утро! Вчера си говорихме за много неща с теб, но остана нещо, което не успяхме да коментираме и което е много важно, именно туризма и ръста на туристите у нас. Ти имаш свое мнение по тази тема, въпреки хвалбите напоследък от Министерство на туризма. Абсолютно, ще го разискаме. Ще разискаме тази тема, ще видим дали наистина е така, но това са наши мнения. Като цяло няма как да... На агенцията, в която работиш, пък и на твои колеги, предполагам, да, но... Да, абсолютно, нали, събирам информация от всякъде. Точно това не са така. Само мои мнения. Но имаш и позицията на човек, който идва от Русия, макар и преди много години, ти си израснал в България, ти си българин, но така, твои колеги и хора, които работят с рускоговорящи туристи, ти самия се срещаш с много руснаци, украинци, хора, които живеят в Бургас, така че имаш поглед отвътре, както се казва. Inside така, че, man, както се казва. Именно, и познаваш спецификата именно така на руския туризъм и какви са тенденциите там. Прегледа на печата ще направим също заедно с Арти тази сутрин в последния ден на месец август. Винаги ми се вижда, Арти, че лятото става все по-кратко и все по-бързо отлита. Имаш всяка ли такова година, усещане? Да, абсолютно. Всяка година става все по-кратко и някакси всяка година правиш някакви страшни планове, нали, за цялото лято, си планираш почивки. Да. Нали, казваш си, този път няма да изтърва нито един миг. Да. И всяко лято става все по-кратко, както ти казваш, и все не остава време за нищо. Така е, но въпреки не точно изпълнените планове, лятото си остава най-прекрасното време в годината. Най-готиният сезон. Точно така. Разбира се, още има лято, ще внесем и оптимизъм по този начин. Да, още се надяваме има лято, на циганско лято. И циганското точно лято така също предстои. То винаги е прекрасно в Бургас. Есента е също един от най-хубавите сезони. Лятото и есента са най-хубави в Бургас. Тази сутрин в студиото ще говорим за бащиното огнище с един уникален човек. Ивайло Шопски се казва той. Разбира се, не сам, заедно със свои приятели. Той създава първият пътуващ музей, или както те са го нарекли, читалище, пътуващо читалище у нас, което представлява един голям автобус, целият е изпъстрен с наши национални, традиционни символи, години, дати от историята ни, а вътре е пълен с автентични или възстановки на костюми от миналото ни, на знакови документи, оръжия, предмети, събирани от тези ентусиасти. Може ли да се печели от патриотизъм? Разбира се, че не пари, ясно ни е, но какво печелят тези хора, обикаляйки България, каква е тяхната идея, ще разберем от Ивайло Шопски, а пък самия автобус читалище, пътуващото читалище, наречено Бащино огнище, ще остане в Бургас на площад Тройката до 1 септември. Тоест малко остана да го видите и да го разгледате. Наистина много хора се тълпят там. Марти, ти успя ли да го видиш този автобус? Разгледали между вътре? Между другото, не очаквах чак толкова такъв много интерес. Да са съхранили всичките народни носи, нали, цялата атмосфера в този автобус. Все едно влизаш в... Нали, понеже всички знаем за бариерата, нали, минаването през врата, как те отваря по някакъв начин. Влизаш в този автобус, все едно не си в центъра на Бургас, а все едно се върна някъде назад в миналото. Да, да, връщаш абсолютно се. Страхотно е, бих казал. И това са едни млади хора също, това, за което си говорихме с теб вчера. Да, даже видях вчера този човек отвън, той нали, постоянно обяснява как го е направил. Да, отговаря на въпроси. Доста хора се интересуват как... Така, те са започнали да издават и книги също посветени на различни наши герои от миналото. Така че той ще бъде тук в студиото и ще си поговорим. Темите от печата няма да пропуснем, разбира се. Сега започвам с по-важното от новините до този час на деня. До
добра новина от общината. Община Бургас успешно е защитила пред Агенция Пътна инфраструктура проекта за Северна дъга от входа на Бургас. Това съобщи кметът Димитър Николов. Дъгата ще започва от незавършения ЖП Прелес и ще продължи по посока Сарафово. Вече започват процедурите по отчуждаване на земеделските земи, които в по-голямата си част са частни, за да започне изграждането на северния обход. В малката част на тази територия има и общински ниви, което също осложнява ситуацията. След като бъде довършена в близката една година улица край Езерна, ще може да се мисли в финансов план и за реализацията на северния обход в посока Слънчев бряг, защото натоварването на този пътен участък расте, както растат и пътно-транспортните инциденти. Кметът допълни, че с изграждането на обхода на Хелой, където пък са най-големите задръствания, трафика в посока Слънчев бряг ще бъде концентриран към Бургас и ако не се успее да се изведе този транзитен трафик през северен обход в посока Сарафово, Бургас наистина ще настъпи сериозен проблем с претовареността в северна посока. Успоредно с северния обход от общината са успели да извоюват и изграждането на вътрешни локали, които ще дадат възможност да се развият нереализираните терени, намиращи се в частта вляво в посока влизането в Бургас от Сарафово. Известният бургаски побойник Горан Горанов остава зад решетките. Това реши районния съд в града, след като разгледа искането на прокуратурата за определяне на мярка за държане под стража. Горанов е обвинен в това, че на 13 март тази година, чрез нанасене на удар с юмрук в лицето, е причинил телесна повреда на надзирател от бургаския затвор. На заседанието е станало ясно, че срещу него има още три висящи досъдебни производства за нанасене на телесни повреди, като две от тях са за нападение над надзиратели и едно за нападението над свещениците от католическата църква в Бургас. Според държавното обвинение, факта, че Горанов все още изтърпява наказание и вече има друго повдигнато обвинение, само по себе си говори, че е налице висока степен на риск, ако той бъде пуснат на свобода да извърши ново престъпление. Прокурорът е на мнение, че при всички положения трябва обвиняемия да се възпре от извършването на такива прояви. Наводненията в Бургас ще останат в миналото. Знаем, че Бургас беше града най-силно засегнат от наводнения. Имахме дори дни на траур заради жертви, дадени от наводнения през миналата година. Така че надяваме се това да остане в миналото благодарение на специални устройства, които ще измерват нивото на водата на потенциално опасните 17 места в града. Устройствата ще показват в реално време какво е водното количество и ще известяват при евентуална заплаха от наводнение. Вижте още. Наводненията в Бургас, които помним от септември 2016 година, когато загинаха няколко души от предошлите води, вече няма да се случват. Специализирана система ще следи за покачването нивото на водата. Общински язовири, реки, които преминават по територията на общината, както и на остров Света Анастасия. Освен, че ще мерят нивото на водите, също така ще мерят и количество валежи, както и ще има и монтирани видеокамери, чрез които ще се осъществява постоянно видеонаблюдение на водните басейни. Уредите ще се захранват с соларни панели, тъй като някои от тях са доста отдалечени и няма възможност да бъдат вързани към електрическата мрежа. Цялата информация с данни ще бъде прехвърлена с помощта на сървърите на мобилните оператори към информационната система на община Бургас, която пък ще обработва данните и ще ги предоставя както на различните институции, така и на гражданите чрез интернет сайт. Така наречен респонсив дизайн ще може да се преглежда и на мобилни устройства. Всеки от телефона си примерно ще може да влезе и да види информацията. И ще е много лесно за използване и много разбираемо. Просто ще влезете и ще видите всяка една точка какви са измерванията, които показва. Ще има и история, ще може да се връща назад, да виждате какви са били нивата. Друга интересна част от системата за оповестяване и превенция от наводнения е, че са разработени 10 прогнозни модела. Всъщност тези прогнозни модели са на база релефа на общината и друга такава основна информация, която е събрана, ще можем да определим примерно, пак просто като пример го казвам, при положение, че валят 40 литра на квадратен метър на определена територия валежи, каква част евентуално би била залята, да кажем примерно от квартал Лозово или квартал Долно Езерово,
То значи, че имаме и ни предварителна информация, точно кои улици биха били заляти и да вземем съответните мерки, разбира се. Когато уредите регистрират повишаване на водата и то е застрашаващо, системата ще реагира, като изпрати SMS или имейл на всички отговорни институции, за да бъдат взети мерки на време, каза още ръководителят на проекта. Всичко това ще заработи в края на месец ноември. Първото си заседание след ваканцията проведоха общинските съветници. Едно от решението им с 40 гласа за и 3 въздържали се и 0 против. Местният парламент прие предложението на общинския съветник Живко Табаков на пешеходните пътеки в Бургас да се изпишат надписи «Погледни наляво» и «Погледни надясно». По този начин ще се гарантира по-голяма безопасност и съхраняване на живота и здравето на пешеходците, поради уникалния характер на туристически град като Бургас. В Бургас още ще има и паметник на жертвите от комунизма. В Общинския съвет приеха докладната записка за изграждане на мемориален знак в памет на жертвите от комунизма. Паметника ще се намира в градинката срещу апелативния съд, като инициативата е по идея на реформаторски блок. Вижте. Докладната за паметника бе приета с 43 гласа за. Според общинският съветник от реформаторският блок Тошко Иванов, трябва да уважаваме чувствата, които са изпитали репресираните от тоталитарният режим и убитите. Много жертви има, не само в Бургас, в цялата страна. 45-та година, февруари месец, беше избит елита на българската нация и това в последствие доведе до там, държавата да фалира няколко пъти, защото нямаше умни хора, които да управляват. По-рано през годината проектът на паметникът бе разгледан на сесия в Министерството на културата и върнат с препоръка за озеленяване около него. Плановете са мемориалът да бъде изграден до края на 2016 година. Със средствата от инициативния книг комитет още 2013 година бяха депозирани в общинския бюджет. Сега общината ще има ангажимент със собствени средства да оправи околната инфраструктура. Оказва се, че още през 2013 година е прието първото решение на Министерски съвет, което позволява изграждането на проект за паметник на жертвите от комунизма, допълни още Иванов. От прес-центъра на МВР съобщават, че полицаи от областна дирекция МВР Бургас и Стара Загора неутрализираха поредната група наркодилъри в курортен комплекс Слънчев бряг. Това съобщават оттам. Задържаните дилъри са действали на територията между Несебър и Свети Влас, а за успеха си униформените са работили няколко месеца в следение и проучване. Групата, в която са действали задържаните 36-годишен бургазлия и 32-годишен мъж от Елхово, е изпипана непосредствено след приготвяне на наркотично вещество в старозагорското село Хана Спарухово. При претърсване на дома са намерени и иззети метамфетамини, а в помещение на пристройка към къщата също така термометри, колби, везни и опаковки от прекурсори, служащи за приготвяне на синтетични наркотици. Сега нещо любопитно. С наближаването на зимата все повече бургазлии бързат да закупят продуктите, с които да приготвят зимнина. Фермерския пазар Бургас се оказва един от най-предпочитания за набавяне на пресни зеленчуци. Заради липсата на нитрати и изкуствени подобрители в зеленчуците и плодовете, което е много важно при приготвянето на зимнина. От рано сутринта бургазлии започнаха да купуват плодове и зеленчуци за зимнина. Според тях, освен по-вкусни, домашните консерви излизат и доста по-евтино. Компотът сливи правя. Домати правих, пипер пеках, гювеч и сега сливи ще правя и праскови компот. Това ще правя, това мога. Да, а защо предпочитате домашно приготвяне на зимнина? Боже ми, нямам пари. Аз съм с 220 лева пенсия. Обикновени печени чушки, печен патлоджан, смешана труши, кисело зеле. Е, това е. Защо предпочитате тези продукти домашно приготвяне? Ами да ви кажа право, традиция. Естествено, че идват хората и започват да правят зимнина. Ами да ви кажа, повече пипера сега е на мода, доматите и започват, нали, всякакъв вид зеленчук да бъде правен. Според експерти, зързавата родно производство е най-добрият избор, който потребителят може да направи, когато става дума за консервиране. На пазара може да се открият и вносни зеленчуци, но за тях нямате гаранция за качество.
Защото като опече една чушка, тя като се потече, качеството е хубаво и са на вид. Но все пак, нали, трябва чушката да остане поне цяла, като се опече. Тази година цените на зеленчуците са без промяна. Единствено по-скъпи са доматите – между 20 до 30 стотинки. Причината е лошата продукция заради сушата. Не е чак толкова завишено, да кажем, като, нали, продукция. Няма повече домат в момента в България, но ние съхранихме нашия. Нормални са цените, на които ние го даваме. Лекото повишение на цените обаче едва ли ще откаже българина от традицията да си приготвя домашни консерви. Да. Световно известният български цигулар професор Минчо Минчев и майсторският му клас от Приморско 2016 ще изнесат впечатляващ концерт в експоцентър Флора в Бургас. Бургазлии и гости на града ще имат възможността да се насладят на виртуозните изпълнения на именития музикант и неговите ученици от майсторския клас на 11 септември, неделя, от 19 часа в зала 2 на експоцентъра при вход Свободен. Сега ви предстои среща с Ивайло Шопски от първото пътуващо читалище у нас, наречено Бащино огнище. Вече ви показахме репортаж, който ще ви припомним. Очакваме го в студиото. Останете с нас. Това е Добро утро, Бургас. Продължаваме в сутрешния блок на канал 0. Споредната изключително интересна среща, позволявам си да го кажа, защото така стартирахме след ваканцията с два много силни разговора. Сега тази сутрин продължаваме с също толкова интересен гост. Казвам здравей и добре дошъл в студиото на Ивайло Шопски от Бащино огнище. Добре заравили. Арти е тук, гост водещ тази сутрин, който също ще зададе своите въпроси, защото е бил много заинтригован от първото пътуващо читалище. Както ти казах, аз вчера също го посетих. Да. Страшно много ми хареса. Сега ще чуем Ивайло какво ще ни каже също. Ивайло, вие сте били под прикритие при нас. Под прикритие, да. Да, на проучване. Да, на агент. Хареса ли ти да те представя така? Ивайло от Бащино огнище. Напоследък моето име е основно свързано с пътуващото читалище, така че е логично. Да, но пътуващо читалище е едно, а да те представят като Ивайло от Бащино огнище, има нещо много романтично, нещо много патриотично, нещо много силно свързано с дедите ни, с историята ни. Това е всъщност формулировката на цялата ти идея, на цялото ти послание. Ти ли измисли заглавието? Заглавието аз го измислих след дълги спорове с моите приятели, които помагат. Дали да е това, дали да е друго. Единия силно го подкрепяше, другия му звучеше малко ретро. Каза, че ние трябва да сме по-обърнати към младите, да е нещо по-модерно и по-атрактивно, но в крайна сметка две на едно. Наделя. А другите предложения какви бяха? Спомниш ли? Не се спомняли. Най-различни. Да. Но може би точно пък това трябва да е посланието към младите. Ретрото напоследък е на мода. Ами за мен беше много важно да подчертаем, че нашето общество има едни така изконни патриархални ценности, към които ние трябва все пак да се придържаме. Не можем да махнем с ръка, да забравим всичко старо и да вървим напред. Няма как. Няма ли опорна точка човек, откъдето да е тръгнал? Няма ли своето бащино огнище, което да си спомня? Така е. Така. Въпреки, че всички вече сме се пръснали по света, всъщност Арти от руски происход, но 4 годишен живее в България и вече се смята за българин. Така, аз съм българ, че обичам нашите планини зелени, както се казва. Да, няма да те караме да пееш. Виж, в Бащино огнище пеят много. И на мен ми се иска, преди да започнем разговора, да пуснем именно един клип от един от дисковете, които разпространявате. Повтарям, те не ги продават точно. А там всъщност оставяш толкова, колкото ти е от сърце, за да подкрепиш тази национална патриотична идея. Но ето какво може да видим на един от дисковете. Започваме с една прекрасна българска песен, която аз за първи път в живота си чух, илюстрирана с патриотични стихове и снимки от живота на Бащиното огнище. Да видим.
Бялата гора, мамо, всичка зеленее. Бялата гора, мамо, всичка зеленее. Само едно дерво не се зеленее. Само едно дерво не се зеленее. Под това дърво лежи ранен партизанин. Под това дърво лежи ранен партизанин. Ранен партизанин с девет турски рани. Ранен партизанин с девет турски рани. Девет турски рани, всички каршумяни. Девет турски рани, всички каршумяни. А десята рана не каршумяна. А десята рана не каршумяна. Дърво да изсъхни заради юнака. Дърво да изсъхни заради юнака. А юнак юмира заради народа. А юнак юмира заради народа. Бялата гора, мамо, сичка зеленее. Бялата гора, мамо, сичка зеленее. Само едно дерво не се зеленее. Само едно дерво не се зеленее. Браво. Много интересен диалект. Откъде е този диалект, Ивайло? Това сте извадили от нашата електронна книга, посветена на бесарабските българи. Uh-huh. Те са една огромна общност, около 1 милион души, самоопределящи се като такива, населяващи Приднестровие, Одеска област и части от Молдова, така наречената Бесарабия, uh-huh, която сега разделява между Молдова и Украина. Изключителни хора. Аз се гордея, че ги познавам и човек единствено отивайки там може да усети духа, даже често казвам, те са по-българи от нас. И когато ги помолих, казах, имам една изненада за вас, подготвям нещо, но се обадих на едно момче, което е член на Български младежки клуб Актив, имат младежка организация с фолклорен ансамбъл, с театрална група, mm-hmm, с самодейни, говорим. Танцуват, пеят български песни, хора. Ето, наскоро се бяха събрали, има в Одеса паметник на Христо Ботев, отишли, почистили го, измили го. Wow. Защо страхотни българи. Имаше пак ежегодната им лятна среща, Yes Contact, където се събива по над 100 души, mm-hmm, до едно село. И 2-3 дена минават изключително в пеене на български песни, български хора. Една година гостуваха тук 30 души и бяхме се събрали на една хижа в Родопите Пашалийца, където правихме събор. Аз бях се погрижил да ги пооблечеме в носи български народни. И от тогава... А и те самите си имат, аз доколкото знам, те... Вече да. От тогава им заръчах, че трябва следващите им събори вече и те да са в носи. И първата година бяха кой са се леки калпак, ага, издънки, каквото кой запази, е заянцов. Да. Каквото вече запази от баба и дядо. Но вече всяка година са все по-облечени, намират, купуват, шият. И тая година гледах снимки, аз нямах възможност да отида, но гледах снимки вече доста по-сериозно подготвени за събора с български народни носи. Та тази песен специално ги помолих да ми я запишат, за да я включим в нашата електронна книга. И това може ли да се нарече бесарабски диалект? Да, те говорят точно по този начин. По този начин говорят. Те имат малко русизми, естествено, в езика си попаднали, но като цяло говорят на езика тази на Вазов. Тази мекота на езика на Вазов, защото той всъщност стария български език е бил по-мек по принцип. Но за Артем, като човек, идващ от онази страна на Черно море, беше много интересно да научи именно пък за българската диаспора там. Да, той е член на руската диаспора, диаспора тук. Да. И е наистина много интересен този обмен. Много интересни хора. Вие работите много с тях. Но сега, може би, е време да покажем и самото пътуващо читалище. Ако все още някой не е видял този изпъстрен с патриотични национални символи и надписи автобус, вижте го първо в репортажа, който направи колежката Красимира Сотирова. А след това вървете на тройката, защото Ивайло скоро си тръгва. На първи, нали? Днес е последния ден. Днес е последния ден. Утре си тръгвам, да.
Да видим репортажа. Експонатите включват манекени, облечени в автентични носи и униформи или много точни техни възстановки. Идеята е чрез импровизирана музейна експозиция да се запали интереса на българите към собствената ни славна история. Вече могат да получат един патриотичен заряд, виждайки каква велика армия сме имали през вековете, от средновековието до Втора световна война. Могат да видят много стари литератури, оръжия, униформи, носи. Също така имаме съвременна литература, която е на историческа тематика. Имаме беседа, която разказва за българското войнство и българските подвизи през годините. Първите посетители не скриха възторга си от делото на основателите на пътуващото читалище. Те ги определиха като новите просветители. Интересно, аз обичам историята и военната история. И това, което го правите, е много добре — да възражда духа на младите българи и да поддържа патриотичния дух. Да знаем какво сме били, какво сме и какво трябва да бъдем. Екипът на пътуващото читалище организира и образователни беседи за децата, за да ги запознае с важни моменти от нашето минало. Има деца, които са много запознати, има такива, които, за съжаление, са далеч от истината. И отговорността и мисията е наша. Значи децата са едни и същи, просто много зависи от учителите, от родителите, които се занимават с тях. Може би даже на първо място от учителите всъщност. До сега пътуващото читалище е посетило 39 града. Експозицията в този си вид ще продължи обиколката си до 3 март 2017 година, когато ще навърши една година. След това ще бъде подменена с нова. Сериозните събития, като в Куприщица. Това е добро утро, Бургас. Видяхте вече и какво представлява пътуващото читалище, но съвсем различно е на живо, така че възползвайте се. Последен ден Ивайло е тук в Бургас. Освен това и бърза, за да отвори на време, за да могат хората, които преминават, да разгледат музея. Защото това е истински музей. Ние вече надникнахме и вътре. Има и стари оръжия, стари предмети, една изключително стара сабя, която аз, между другото, веднага първо на нея така налетях. Тя си личи, че е един много хем изящен, хем така доста застрашителен предмет. Това ли е най-стария експонат в музея? Това всъщност е... имаш и други, които не са датирани. Да, имам стари експонати, които са без датировка. Да. От тези, на които ми е известна датировката, най-стария експонат е руската кавалерийска сабя, произведена в Златоуст оръжейните заводи през май месец 1832 година. Уау! Да. И тя е, предполагам, офицерска, защото е с една много красива... Да. Много е красива наистина тази сабя. Оръжия имаш много стари. Пистолети, пушки, включително и документи от исторически събития, книги, предмети събирани. Как ги събирате тези неща? И примерно хората да ви потърсят ли, търсите ли, издирвате ли такива предмети? Ако имат нещо, което да ви донесат, примерно някой в Бургас, ако чуе... Част от предметите, които виждате вътре, са моя лична колекция, която съм събирал, т.е. купувал през годините, малко по малко, защото това са доста, така, как да кажа, скъпо хоби е. Скъпи неща, да. Но другия месец, друго и така по-малко е. Ти така си започнал. Да, една част от предметите са ми наследствени и третата част от предметите са дарени или предоставени, докато върви изложбата. Има и двата варианта. Има хора, които предоставят свои лични вещи с уговорката, че могат да те казват: ползвай ги колкото са ти необходими, когато решиш, върни ми ги. Да, няма крайен срок. Така на доверие. Изложбата, абсолютно, да. Аз държа да подчертая, че читалището не остава без човек, който да го пази, така че и то най-вече заради чуждите предмети, всъщност, защото това е отговорност и доверие. Има и предмети, носи, вещи, които са дарени на читалището от също мои познати, а някои неща са от съвършенно непознати хора, които идват, просто разглеждат го и се връщат с нещо древничко, примерно, или не толкова, и казват: аз искам да го даря. Което да им е било скъпо, но искат да го споделят и с много други хора. Наскоро беше много трогателна история. Една възрастна дама дойде, разгледа във Варна сбирката, чете
дълго време надписите, които са брандирани на стъклата на автобуса, след което се върна и донесе един орден, който е бил връчен на баща и някога и го подари с... Представи си колко е скъпо това да, нещо. Да, това беше от баща ми. Искам да го даря за вашата изложба. Дори тя не пожела някъде да се изпише името mm-hmm. или примерно да се просто представи. Просто чисто сърце да. Реша да го дари. Така, тя получава и удовлетворението да бъде достояние тази нейна гордост от баща и от бащините yeah. и подвизи на толкова много хора. Всъщност, колко? Според теб, колко до сега са минали през това автобус и скачили с стъпалцата? Никаква статистика не съм се опитвал да водя още от първия ден, на 3 март, когато mm-hmm. открихме тази година? Изложбата. Тази да. Година, 3 март, бях по покана на Клуб Динци. Това е една патриотична организация, която се занимава mm-hmm. с възстановки от Видин. И там още изпуснахме бърхата. Още на първото участие. То наистина няма как да ги броиш. Те хората непрекъснато обикалят. Всъщност аз там направих една статистика. На 3 март, поне се още беше актуално, решихме да раздаваме мартеници. Като подарък на всеки, който прекрасно. По мартениците преброихте колко души? Имахме около 200 мартеници. Като аз, като видях още първите 10 минути, се ориентирах и казах на моите приятели, с които бяхме там, давайте само на деца, които виждате, че са под 5 годишна възраст, на детска градина. Не. И в 9 часа, може би, стартирахме това, в 11 нямахме мартеници. Значи само от 9 до 11 над 200 деца бяха влезли значи и то, видимо, под 5-6 годишна възраст. Тоест с тях, като сметнем цялото семейство. По 2-ма поне да. Или... Поне по 2-ма, нямам нали? Нямам представа, честно казвам. Долу-горе може да си представи човек за един ден. Хайде да речем, той 3 март е така национален празник, но и в останалите дни, така че може да си представим наистина. Това беше наистина. Между 9 и 11 сутринта. В 11 и половина, да речем, бяха свършили. Тоест в ранните в часове, час. После вече. Още, натам не знам. Натам обаче, ето сега ще направите една година. 2017, 3 март. На къде виждаш нещата? Те се разрастват, то ще ви стане тясно в този автобус. Живот и здраве, моите планове са за 3 март да излезем с нова изложба. И тази изложба ще търсим някъде постоянна къщичка, където да продължи да бъде достъпна до така много хора, да, mm-hmm. особено им интересно децата да я виждат. Най-вече. И до година е старт, защото с новата изложба... Или може да вземеш ремарке също. После още едно ремарке и така ще се пътувате. Ще стане влак. Моя приятел, който, без който нямаше да се справяте, са двама всъщност. Анастас Величков и Станко Вълчанов. Mm-hmm. Станко Вълчанов се шегуваше, че трябва да заеме още в самото начало. Казаше съчленен автобус. Съчленен, да. Те има такъв термин, да. Така наречен кармон. Да, да, всъщност една такава сграда, един такъв музей би могъл да бъде във всеки един по-голям град. Ти си от София обаче. Предполагам, че ще търсиш сграда в София. София живе. Далече още това. Не съм мислил конкретно къде може да се подслони. Въпросът е да стигне до максимален брой хора, които да се запознаят с тази история. Не, в крайна сметка ние затова направихме пътуващото читалище, за да може да отиде при хората. Не да чакаме те да дойдат. Те да дойдат. Значи не изключва и по няколко месеца гостувания на различни места. Аз също съм го мислил. Mm-hmm. Изложбата да остава за месец, два, три. Дори аз считам, че моловете също са подходящи за това нещо, защото там са абсолютно. Младите хора, влизат, излизат нали, много... Това е много интересна идея, да. Не е трудно идея, да се вкара, нали, според мен, автобусовете. Не, говорим, когато извади изложбата тази пострадната, да може да обикаля големи градове и да е в някои от моловете. Трябва да сме при хората, нали? Това е главната идея. Ако я вкараме в някое читалище или музей, много по-малко хора ще видят, отколкото в мола, за съжаление всъщност. За съжаление, но пък това е добър подход, за да отидат след това и в читалищата. Да, определено. Много хора, идвайки, разказвайки им интересни истории, те започват да изпитват желание да четат, питат могат ли след, купуват си книги, питат може ли след това да ми се обажат аз по пощата, mm-hmm. да им изпращам други, когато прочитат тия. И явно това е начинът, това един, работи, така че... Един вид пробуждат се за това пробуждане, за което говорихме преди това, малко. За младите хора, пробуждат ли се
Всъщност, като че ли има една вълна на интерес към историята ни, към миналото, нещо, което като че ли до сега, примерно поколението не, на Артём... Не, че липсваше, но беше супер оскъдно. Нямаше да. Толкова много хора, други бяха да приоритетите от, на младите миналото, хора. Да, на България. А сега има ли такава тенденция? Аз виждам, най-първо пробуждането се видя около тези патриотични клубове, които се занимават с възстановки. Във всеки град има поне по един такъв клуб. И докато до преди години основните действащи така, и движещи фигури бяха хора от средната и надсредната възраст, сега започнаха да се изпръстват с млади хора, които също събират носи, събират стари оръжия, участват дейно. Ето наскоро бяхме на чакърови празници над Самоков, на Нилевади се прави ежегоден събор, много хубав, където... Ние тук можем да пуснем кадри. Ето, разказваме за чакърови празници. Може би кадрите не са точно там, но са от едни такива инициативи. Ето, виждаме сега кадри на пътуванията на бащино огнище. Та какво стана там на чакъровите празници? Няма нужда да обясняваме точно. Там всъщност точно това видях, че младите хора, най-младите членове на клуба, които са 20-20 няколко годишни, поеха инициативата и те бяха основните, които тичаха, действаха така най-дейни. Вече по-старите членове на този клуб, който е там Чакърво и Вода, които доскоро, дето се казва, те опъваха каиша, те дърпаха. Сега вече малко така по-страни бащински ги гледаха, малко напъстваха, но те бяха там естествено, да. Плътно и отново са инициатори основни, но малко бащински се отдърпнаха в страни и така чисто организационните неща вече ги поемат младите и така е редно. Нали, в крайна сметка... Какво ги прилича според теб младите хора? Често вече в възстановките има и даже екшън, битки се правят, обличат се така с мечовете, вкарват се огньове. Аз миналата година имаше едни големи възстановки, не си спомням точно къде бяха, но така наистина... Вече не е съвсем на шега, така да се каже. Ами, то не къде е на шега, лесно, да. Става наистина. Какво ги привлича младите хора? Защо се нуждаят все по-силно в днешното доста сложно време на едно смесване на култури, на едни миграции, един много тежък болезнен проблем за Европа изобщо? Дали не е това? Най-вече човека е стадно животно. Човек има нужда да е част от нещо. И естествено е да е част от това, което му е най-близко и скъпо до сърцето. И тук вече преговаря кръвта, българщината. Естествено, то няма да отидем да правим възстановки на индианско племе, защото това не ни е близко, не ни... може не да е интересно, да. Но нали, да се наблюдава някъде, някой може да отиде с така чисто от любопитство или следователска цел да наблюдава, но кръвчицата, когато преговори, а пък хората, пак казвам, имаме нужда от идеали. Ние последните тук десетилетия живееме без посока. Значи, движиме се като един кораб, който се носи така по вълните и където го закара течението. Трябва ни... Така сме устроени. Човека така устроен, че му трябва идеал, трябва му посока, трябва му цел. И дори предишните строя, които те са спорни и се приемаме с смесени чувства, пак имаше някакви ценности, някакъв идеал. Докато сега някак това се загуби в последните години. Той и света се обърка. Не само в България се загубиха тези неща, но и в целия свят се променят и ценности, общество. В една Германия вече виждаме какво става. Жените вече не смеят да ходят с къси поли. Което е за мен е страшно, като една европейка, като едни хора, които сме си не смеят да се движат сами по улиците вечер в определени райони. Едно свободно общество, в което жената има вече своята независимост и роля на равнопоставен член на обществото, изведнъж се връща в едни времена, когато тя трябва да ходи с придружител. Там ситуацията е малко по-различна, отколкото при нас все пак. С всички тези бежанци. Да, с всички просто, е този наплив. Там просто прекалено мултикултурно обществото. Но ние, за съжаление, не сме далеч от подобно нещо. Видяхме тук едни награди, образите на Ботев и Левски.
Какво връчвахте тук? Те са неизменно с нас и когато даже примерно това лято аз обиколих всички ученически лагери в по Черноморието, минах Атия, Равда, Кранево и то така, че хванах и двете смени. И там организирахме такива, освен беседите в читалището, викторини с въпроси от областта на историята и географията. След това направихме ни хайдушки игри. И тези образи, тази литература... И това е наградата. Съпътства неминуемо. Тези кадри, специално, които видяхме, те са от един събор, който се намира близо... Той се прави близо до едно бесарабско село. Те нормалните бесарабски села това, са... Това е в Бесарабия. Това е в Бесарабия, да. Mm-hmm. Нормалните бесарабски села са по 4-6 хиляди души. Не като нашите обезлюдени. Едно нормално българско семейство там гледа примерно 60 крави, 200 декара лозя, 200 овце, 100, 200, 300 гъски. Това е нормалното домакинство. Значи добре си живеят те там? Ами пари нямат в брой, но от магазина се купува само сол. Гладни не са със сигурност. Ще е интересно. И са много работливи. Да. Ако трябва да кажеш в Одеса, примерно българин, това значи скромен, работлив, кадърен, човек, който е отговорен. Всички най-хубави качества там тези са съхранени. Точно патриархалните ценности, за които говорихме в началото, тези, които са характерни за стария българин. Ние там побратимихме бащино огнище с български младежки клуб Актив и това са там една размяна на подаръци и след това организирахме хайдушки игри, където можеха момчетата, нашите българчета да премерят сили. Да. В общи линии... Така преминават вашите посещения. Не само там. И тук тези уроци правдолюбие, за които споменах в детските лагери. Наши сбирки, които правим в планината, винаги така се забавляваме чрез такива упражнения, ако могат да се изразя така. Книги издавате също. Един вестник видях на прочутия Дрангов генерал. Полковник. Полковник Дрангов. Да, ами всъщност от самото начало на читалището издадохме първата книжка. Тя беше посветена на капитан Симо Соколов, който е една изключителна личност. Аз неправилно често го сравнявам с капитан Петко Войвода. Защо неправилно? Ами неправилно, защото му е равностоен ти, майка, за вчера. Не е редно да сравняваме две велики личности, но за да подскажа на хората какво има вътре, се налага да използвам така. Такива сравнения. Капитан Симо Соколов е една изключителна личност, отдава целия си живот за България, още от времето на революционните комитети на Левски, той в Трънския край, западните покрайнения действа, че до след освобождението, а и накрая дава и първородния си син за България. Той се записва в четата на Чернопеев като доброволец и умира в Илинденско-Преображенското въстание. Този човек някак си останал извън обектива на историята. Често тоест, вие възраждате такива исторически персонажи, които... Това е част от мисията. Личности и събития, които не са заели достойното си място в нашата история. Което заслужават. Да бъдат така поднесени. Аз не претендирам тия книги да са някакъв кой знае колко стойностен исторически труд. Аз просто използвам обществено достъпна информация, която ако вие примерно отидете в архива в Певник, да речем, откъдето е вадена по-голяма част от информацията. Там ще намерим същата информация. Абсолютно достъпно, всеки може. Въпросът е, че трудно някой ще се мотивира, а и ще да разбере, го че го имало този човек, за да отиде да го потърси. Да го издири точно него. Идеята е обществено вие ги посочвате. Достъпна този информация вестник... да дадеме на хората в ръцете. Да. А този вестник на полковник Дрангов, тази личност и този вестник конкретно, който е преиздаден в оригиналния му вид? Дрангов лист, казва, той е издаден през 1934 година, 1934, от колеги и съмишленици на полковник Дрангов, като тяхната идея е била този лист да бъде издаван всяка година, за да бъде жив спомена за Дрангов, само че по неизвестни за мен причини, от 1934 година до сега не беше преиздаван. И аз се гордея, че нашето читалище успя да пусне 500 бройки от вестника, точно фотографско копие, което
допринесе значително според мен много хора да си припомнят или да разберат за съществуването отново, на тази личност. Да. За Дрангов. Кажи само няколко думи за неговата личност и защо заслужава да не бъде забравен. Ами той е изключителен български офицер, роден в Скопие. Един от основоположниците всъщност на Военната академия в София. Той има изключителен принос към военното обучение и развитието на това дело в България. Освен това, той бил забележителен човек. Самите войници са му измислили песен. Един дядо в Родопите дойде при мен, видя Дрангов лист и каза: баща ми, като се върна от фронта, пееше песента за полковник Дрангов. Което идва да подскаже, че той е бил невероятен човек. Той, ти не можеш да накараш войниците да, да измислят песен. Една от най-известните му фрази е: празна раница не пази граница. Много актуално и днес. Тогава е имало доста така също злоупотреби с обществени поръчки, т.е. с продоволствия. И много от войниците са гладували, били са боси, изпокъсани, но всеки е знал, че който служи под командването на полковник Дрангов, ще е нахранен, облечен, защото той не се е страхувал да отиде да застане пред генерала или дори пред царя и да каже: аз искам това за моите войници. Това е. И не е отстъпвал, бил е безкомпромисен. Той затова не е получил кой знае какво кариерно развитие. Всъщност, имал е такава възможност. Но да, е останала тази слава, любовта на войниците. Това е повече от достатъчно. Абсолютно. И той заради това е безсмъртен. Самият той загива нелепо от шрапнел по време на Първата световна война, защото е там на фронта заедно с своите войници. А не в кабинетите. Да, разбрахме за полковник Дрангов. Ще продължите с тази дейност и изобщо с всички различни неща, с които се занимавате, следващата за да стигнете книжка, до хората. На кого ще бъде посветена? В момента я подготвяме заедно с Дарина Корчева. Тя е наследник на Никола Корчев. Дядо Никола Корчев, може би сте го виждали по учебниците. Най-известният и последният знаменосец на Самарското знаме. Опълченец, герой. Картината е много прочута. В момента съставяме така една малка книжка с разказ за неговия живот, защото той е изпълнен с много романтика и премеждия. И това ще бъде следващата книжка. Следващото издание. Поредицата на нашето читалище. Успяхте ли повечето големи градове да обиколите? Във Велико Търново бяхте ли, моя роден град? В момента водя разговори за 22 септември да бъдем във Велико Търново. Все още нямам потвърждение. Надявам се да успеем там да вземем разрешение от местната управа за подходящо място, където се позиционираме. Аз съм убедена, че ще ви съдействат. Аз си мечтая за тази дата да сме там. Да, но. И за това. Много тя се е символична. А на 6-ти, сега къде ще бъдете? В Пловдив на центъра, естествено. Чудесна е тази мисия и това те попитахме и с Артем. Всъщност, то няма пари в цялата тая работа. Ти не живееш от тези дарение от сърце, дето се казва там и малките предмети, които продавате, книги или дискове, които са там по 2 лева или по колко са. Ако от някое посещение в определен град аритметиката изкара 0 на 0, тогава даже сме супер щастливи. Смяташ, че си напечалва дори. Наскоро мои приятели ми казаха: ти трябва да патентоваш тази идея. Незабавно. Някой ще я вземе, ще я открадне, ще я направи същия автобус. И ти какво казваш? Ми какво от това? Дай Боже! Дай Боже, някой да е. Бедин, 10 автобуса такива да обикалят България. Аз с каквото мога дори ще помогна с ноу-хау, нали, с все пак един път изявяваната пътечка. Дори имах наскоро така едно посещение от една дама, която иска нещо подобно да осъществи. Аз и разказах абсолютно от сърце всичко. Тоест, вие сте абсолютно за идеята. Да, но повече хора да. Но едва ли някой ще се захване с тази обиколка, защото първо е доста, как да кажа, трудоемко по всякакъв начин. Освен че трудоемко, ами няма пари в това нещо. Пари не се изкарват. Напротив, пари. Даже ако имаш някой лев заделен, по-скоро ще бъде похарчен. А ти иначе с каква професия си, с каква специалност? Ами аз последно се занимавах с внос на автомобили от АСЕ. Аз съм икономист по образование, иначе в момента завършвам международни отношения в Нов български университет. И учиш дори. И затова намираш време. Другото. И се занимавах с внос на автомобили, само че покрай тази работа
Сега малко изостави. На заден план. Не само го изоставих, ами май защо го занимавих. Да. Да. Ами, изисква наистина огромно посвещаване на тази идея. Какво те движи в крайна сметка? Чувстваш ли се удовлетворен по някакъв начин от тази идея? Всъщност, това не е едно спонтанно възникнало в мене така повив да направя нещо за България. С мои близки приятели от дълги години се занимаваме с благотворителни инициативи. Има хора, с които не се чуваме с по една година. Не сме приятели за маса типичните, но когато примерно дигне телефон и каже, знаеш, там има един дом за сираци, имат нужда от нещо, тези хора са били винаги на среща. По този начин сме правили инициативи, освен домове за сираци, наводненията, като бяха Варна, Добреж, възстановявали сме войнишки паметници, почиствали сме, да речем, язовир Връча, имаше една акция цяло лято, която беше за почистване на язовира, реки и така нататък. Аз цял живот имам потребност да занимавам с благотворителност и това е едно еволюиране, защото да речем, отиваме и чистваме един войнишки паметник, който 20 години не е чистен, храст и е открадната му оградата, защото била желязна. Това десетки се възстановява с малко цимент, селата, с малко труд и една кутия боя. Не е трудно един ден да отидеш, примерно една събота, да си изкараш приятно и да го възстановиш и да си тръгнеш морално удовлетворен. Но... Да си изкараш приятно. Тоест, вие сте от истинските патриоти, които не се бият в гърдите там с знамената и татуировките, а не си направите нещо за обществото. Интересно ми стана, Арти, за да си изкараш приятно, защото те, връзниците ти са на Какао Бич, на Слънчев бряг, там си изкарват приятно, а не поправят войнишки паметници. Да, но и пример. Отиваме 10-15 човека в планината. Има, казваш. Има. Извинявам се. Желаеш. Отиваме, запаваме един огън, слагаме един казан поп да се вари, пускаме си една хубава, примерно, родопска музика и работата започва. Съвсем различна идея за приятно изкарване на времето. През цялото време има шеги, закачки, въпреки че вечерта сме изморени, изподрани често от тия храсти там и така нататък. Добре, наистина аз просто исках да надникна какъв човек си, как си... Няма ли да се замислиш за дом, да си купиш така една по-луксозна кола, така нещо да имал се заведеш? Имал съм, казал съм най-луксозните коли. Що ми с коли се занимава? Не ти е вече приоритет това. В момента гледам да си купам най-икономичната възможна кола и ми е това достатъчно. Мина ми отдавна това време да спра пред заведението, което да се покажа от каква кола слизам. Аз купям някой лев излишен, предпочитам да издам още една книжка или примерно да отидем да сложим някоя паметна плоча, защото това ще остане. Никой не си е занесъл нищо на оня свят. И това трябва да го разберат всички хора. Това, което направиш като дела тук, това ще остане завинаги. А пък това каква кола си карал, дали си пил днеска марково уиски и така нататък. Това е вята работа. Най-преходната слава е това, което може да ти се случи. И тежко на тия, дето живеят в този свят и не си го разбрали, защото един ден, като се обърнат назад, ще видят една празнота. А то, който отишъл, направи една чешма, направи един параклис, посадил 10 дървета. Това не са го условия. Това е истината. Там е. Защото, знаете ли, често пъти, когато мои познати така казват, ти какво ти стана, си поводява по тия работи, нали, какво си тръгнал да оправяш там, вместо си гледаш твоите работи. Аз казвам, как се казва твоя дядо? Той казва, примерно Иван. Добре, ами как се казва неговия баща? Примерно Гошо. И до там. Или най-много още едно поколение назад. И казвам, ето виждаш ли, ти, собствената ти семка не те помни след 3-4, 5 поколения, не ти знае името. Ами какво остава за света? И какво като си живял? Ял си, пил си и си отишъл и нищо не си оставил. Еми, значи пропилян живот. И това е нещото, върху което всеки трябва да се замисли, особено хората, които имат повече възможности, но не само те, защото и те, които нямат, казват, аз как да тръгна сега да правя нещо, като няма пари. Еми, нищо не се изиска, ако вземеш една лопата, излезеш пред блока, почистиш алеята. Абсолютно, да. Не ти трябват пари за тази работа. И като го направиш един път, два пъти, пет пъти, на шестия път, купшията отсеща и той ще излезе и той ще вземе една бутичка и до тебе ще тръгне. И така стават нещата. Така ли ще станат нещата, България? Вярваш ли, че това могат е да станат? Вярвам и виждам, ето в блока, в който живея, за мое огромно съжаление, нямам време да помагам на комшиите, но те
превърнаха междублоковото пространство в една райска градина. Преди години, помните, междублоковите пространства бяха в тръни и трави. Ето, ами сега... май спряха да мятат от 8-я етаж турбички. Не само това. Доброто е заразително. Едно време така беше. Когато човек прави добро и благотворителност, това е заразително и трябва да се демонстрира, трябва да се показва, не да го правиш някъде скриш от там, никой да не те види, защото аз пак ви казвам, излизат двама, излизат после трети, до тях ще застане четвърти и в един момент дори най-безотговорните, ако не да излезнат, поне ще спрат да хвърлят от сам. Така е абсолютно и Ивайло наистина е прав, понеже аз също последната година, да си кажа честно, обикалям доста България. И направи ми впечатление, където и да отида, имаше страшно много буклук. Дори в някоя малка затънтена градинка има адски много буклук. Някакви шишета, хърци и така нататък. И свикнах, когато ходя, взех си от тези чували по 50 литра, даже повече 80 литра. И където спра, взимам един чувал, товаря с целия буклук и в багажника. И забелязах, че на втория, третия път започна някакви хора да идват да ми помагат. Нали, те също, ето вземете нали, нашия буклук, да не го хвърлим тук. Така че, наистина, както казва Ивайло, доброто е заразително. Момчета, радвам се, че тази сутрин съм с вас тук. Арти, ти ме изненада в края на разговора, да. За което те поздравявам. А за Ивайло, чест и почитания, както казва един друг колега водещ, наистина респект към всичко, което да, правиш. Всичко да се получи. Аз не искам респект, аз искам да всеки, който да го е видял, да повярва, малко че ли може. Да се повлиял от това нещо, да се е замислил и ако всеки направи по нещо мъничко, аз считам, че ще подобрим и променим средата, в която живеем и от която всички се оплакваме. А пък малко хора правят нещо. Аз ще завърша с едно необикновено пожелание, защото ти наистина трябва да тръгваш вече. Извинявам се, че те задържахме повече от предвиденото време. Искам да ти пожелая да имаш поне 3 деца. Дай Боже. Да намериш време един ден. Аз имам един чудесен син. Да ти е жив и здрав. Ето аз ти пожелавам повечко, защото съм убедена, че ти наистина ще възпиташ едни чудесни. Млади българчета, хора. Българчета, млади хора, които имат ценности. Това ни трябва на нас сега. Успех ти желая. Благодаря. А ние продължаваме нататък в предаването. Останете с нас. Благодаря още веднъж. Аз не спах, колко друми извървях да се върна. Колко мъка изживях, колко песни аз изпях да се върна. В моята родната страна, татко, майка и жена да прегърна. Там под родното небе чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя неизвестен да умра, ще се върна. Моята родната страна и тревата и пръста ще прегърна. Нека стана стрекчи цвят, нека вятър познат ме прегърне. Нека родните поля ме посрещнат с песента, щом се върна. Моя страна, моя България, моя...
вечно любовта. Това е Добро утро, Бургас. Остана малко време за прегледа на печата. С Артем сега ще се опитаме да прелетим, както се казва, по темите. Аз започвам с стандарт, с една изключително важна тема. За нас влагат до 2 милиарда евро в хъб Балкан. Ротшилд и Алианс идват за инвестиционния форум. Наистина важно решение за нашата енергийна съдба, както се казва. До 2 милиарда евро ще струва изграждането на бъдещия газоразпределителен хъб Балкан край Варна. Това обясни изпълнителният директор на Булгартрансгаз Георги Гегов. Основната част от вложенията ще бъдат на големи частни инвеститори, чието представители ще участват в голямата инвеститорска конференция в Варна. Това е много важно, че частни пари ще бъдат там и държавата няма да бъде ангажирана, защото тя горката и без това жива да оплачеш. По морето лъжат най-много с менюто. Друга голяма тема, която пак е свързана тук с нас, с морето, както и първата. По морето ни лъжат най-често с цените, написани в менюто. Те са далеч по-ниски от маркираните в касовия бон. Арти, ти натъпва ли се на подобно нещо? Това звучи честно много казано, тревожно. Да, или когато ти прибавят едно кафе допълнително. Да, или аз нещо, на такова съм надбавка, се натъпвала, да, но пък на различна цена от менюто или това не съм гледала добре. Това е върха на наглостта, според мен. Да, това просто е върха на наглостта. А това са установили проверките на Комисията за защита на потребителите в курортите. Разреден алкохол и представени като хотели, всъщност без нужната категоризация къщи за гости, също са сред най-често засечените измами. Прочетете това на страница 7 на вестник Стандарт. Тук има и, разбира се, все повече политически заглавия с наближаващите избори президентски. ГЕРБ казва кандидата си на 2 октомври, дългоочаквания кандидат. Сега най-много се говори за Йорданка Фандъкова, кмета на София, след като нашия кмет Арти за щастие им отказа. Да, за щастие се остава при нас. За щастие се остава при нас, да. Да. И другите пък, Ламбо оглави комитета за генерал Радев, кандидатурата на БСП, и Радан прецака всички заради Трайчо, тук пък кандидатурите на Реформаторски блок. Те първа наистина ще говорим все по-често за наближаващите избори. За какво говорят колегите от Черноморски фар тази сутрин? Колегите от регионалния вестник говорят за това, че от 7 септември ще пътуваме с електронен билет и ще влизаме през първата врата на автобуса. Което... Само през първата врата, което е доста европейско, бих казала, защото така, в повечето страни ползвала, да, вече не в Европа. Е така и системата работи, защото в статията, когато я прочетете, се вижда, нали, че подлагат под съмнение тази система, но аз съм позитивно настроен към тази Тъй като промяна, си виждал, че работи знам, този и начин. И аз съм така. Да? А вчера в социалните мрежи, наистина, не само сега казваш, че черноморски фари имат и така... Да, това е топ новината на днешния ден. Скептичен но поглед върху нещата. Но те казват, че евентуално, ако системата не сработи, може да отново да настъпят промени, но аз съм много... за с двете ръце. Е, няма като да казват, е лесно, особено да, за по-възрастните. Но ето те правят нали, някакви хора. Облаги, понеже ако пътуваш с електронен билет, вместо нали, да плащаш лев, в системата ще ти струва 95 стотинки. Тоест 5 стотинки ти намаляват. А докато ако пътуваш с редовен билет на хартия, той струва лев 50, ако така? Купиш от шофьора. Ако пътуваш, това е интересно
интересна поправка. Ако пътуваш в вечерните часове между 00 часа до 4:30 сутринта, така, ще още купуваш билет от водача за 2 лева. А, по-скъпо. Тоест, още по-скъпо, да. Mm-hmm. Затова, според мен, това е един стимул за гражданите да си купуват този електронен билет, защото ще става и по-бързо, и по-лесно и за всички. И най-ефтино. Да. Да. Така ще си губят разходи за... ще трябва известно време, ще има така леко мозъчно сътресение. Да. Тоест хората малко да се мобилизират, да разберат, да влязат в промените. И едно друго интересно нещо в продължение на вчерашната тема за нашите зрелостници. Закъснява зрелостничка атакува търговската гимназия. Тоест не стига, че те излизат по-рано, не плащайки синята сезона. Заради синята зона, да. Също отгоре закъсняват, нали, като казва, че това е нормално. Не знам доколко това е нормално, понеже младото поколение е било по-неорганизирано. Да. Затова те го смятат за нормално. Според мен пък не е толкова неорганизирано. Може би и това, но и така, като че ли много по-трудно се съобразяват те с нормите и порядките. Абсолютно, винаги да. Смятат, че може да се направи компромис. Прави, да, какво толкова и така нататък. По-освободени са, което пък не непременно е лошо, но би трябвало но наистина за сериозни неща. Когато става въпрос за сериозни неща, точно да, така. Да, не трябва да е така. По някакъв начин мисля, че трябва да се спазват някакви правила поне. Така е. Във вестник Труд има ли нещо интересно? Във вестник Труд, както и страница? При теб, има основно политически новини, като да. Една от водещите новини е за сиямски близнаци, които са родени в Сливен и ще се прави операция в Пловдив. Ама ти не отбелязваш от колко годишна майка са родени? 14 годишна. Като бащата и майката са братовчеди от ромски произход. То е ясно, щом на 14 години е родил, то е ясно, да. Че е ромка. И един като, изключително болезнен проблем, да, лекарите каза, на нашето общество. Точно там идва проблема с объркването в тези, да, деца. Да, че тя е незряла, тя самата е незряла, дете. Те са братовчеди, нали, кръвосмешение става. А, има и кръвосмешение, да, което често това става е доста голям проблем, при ромите. Те имат общ таз, пикочен мехур и полова система. А и въобще които... колко пари ще струва всичко това сега на здравеопазването и въобще не на нашия джоб, защото пък за ромите лекарите, на всичко отгоре да. Нямат и здравни осигуровки, нищо не плащат повечето от тях. Изключително голям проблем, който е много болезнен за нас, раното, ранните раждания, а това е тема именно от нашия регион, тук от Сливен. Сливен, да. Това е, мисля, че е време да завършваме тази сутрин по-накратко, но ето това са водещите акценти от печата, повечето притеснителни, но какво да се прави? Такова е времето, в което живеем. Точно така. Аз но много... винаги може по-зле, така че... А, не, няма да завършваме с това. Добре, да, винаги може да стане и по-зле, затова да се радваме на това, което имаме, но аз все пак ще завърша с това, че може и по-добре. Точно така. Благодаря на Арти, че беше гост-водещ в студиото благодаря. На Добро утро Бургас, сутрешния блок на канал 0, вече две сутрини поред. Така че останете с програмата на канал 0 и бъдете с нас и утре в 8 с още интересни теми и гости. Довиждане, до утре. Благодаря, Арти. Благодаря. Хубав ден.